Подкаст Пинза 3, подзаглавие Пинза Project. Нали, всички сега е модерно проект, имаш проект за това, имаш проект за това, имаш проект, ние правиме. Подкаст Пинза 3, проект Пинза Project. Третия проект, който ще ви покажем, е най-обикновена, така наречена пица маргарита и така нататък. Това, което ще направя е просто и нещо подобно, за да видите как става. Върху блата съм сложил само малко зехтин, след което слагаме доматен сос пица. Ето така. Поръсваме. Слагаме хубаво, да има. Размазваме. На мен ми харесва повече този вариант, както го правя, защото тук там има зехтин, който нали, я прогаря и малко доматения сос и става идеално. Така, отгоре ще сложим моцарела. Като моцарелата ще я сложа на няколко места, няма да е настъргана на цяло, просто ще я настържа на дъската и ще сложа на няколко места, да се образуват кладенчета, така наречени. И печем. Ето какъв е резултата. Сега ще довършим само секунда. Както е така, отгоре ще добавим малко така гората. Навсякъде да има. Ще свалим ръкавиците. Малко босилек. Ето така. Отгоре ще сложим малко зехтин. Вуаля!